24 годишен от Манастирище е задържан за причиняване на телесна повреда. Вчера малко преди 17 часа на телефон 112 е постъпил сигнал за нанесен побой на водач на лек автомобил от водач на автовоз на главен път Е79 край Дунавци. Пристигналите на място полицейски служители установили пострадалият 60 годишен видинчанин и съпругата му. Жената разказала, че пътувайки с личната си кола при отбивката за град Дунавци, били изпреварени от бус с прикачена платформа с монтанска регистрация. Водачът на автовоза спрял, слязал, попитал другия шофьор защо кара толкова бавно, нанесъл му удар, бутал го, качил се в кабината и продължил в посока Арчар. Падналият на пътното платно мъж бил транспортиран от екип на Центъра за спешна медицинска помощ в Видин в болница. След прегледи медиците констатирали фрактура на таза. Извършителят на деянието е засечен и спрян от екип на полицията близо до Монтана. Той е задържан с полицейска мярка за срок до 24 часа в ареста в Видин. Днес случаят е докладван на районна прокуратура. Разследването продължава в рамките на образувано досъдебно производство.